Отивам към нашия гост, първият ни гост в предаването, генерал Кирил Радев, бивш шеф на Национална служба борба с организираната престъпност. Темата сигурност и не е свързана само откъде ще минем днес, по коя улица е отворена, коя е затворена. Добре дошли. Но и бомбени заплахи, втори ден поред, мъжки глас съобщава на летището. Особено така напрежение имаше според мен вчера, когато цял самолет, знаем, с цялата Еврокомисия с един от полетите се пристигна и кацна в София. Според вас и от вашия опит, знаете и така технологично, технически, доколко са подготвени властите, не трябва ли веднага да се установи откъде идва едно обаждане? Чисто и географски. Да. Точно. Аз съм убеден, че безспорно са го направили това нещо. Според мен няма нищо необичайно в това, че се случва. Характерно е не само за нас, за България, но навсякъде по света е възможно да се случи. Истина е, че когато си получи такъв сигнал, много трудно може да се класифицира като фалшив. Тоест, във всички случаи трябва да се действа съвсем отговорно, защото не се знае какво ще излезе от това. Убеден съм, че са взети предварително всякакви мерки, които могат да намалят степента на опасност, особено за обществени места в случая аерогара София. Няма нищо необичайно в това. В същото време трябва да си кажа, че е необходимо технологично време, за да се работи по даден сигнал и да се направят съответно извода и какъв е характера. Технически службите не знаят ли от кой номер, ако е карта на мобилен телефон, къде е била тя в момента на позвъняването? И не трябва ли да имаме задържан? След като два дни подозират дори един и същ човек. Не може толкова бързо да се случи. Просто изследва се съдържанието на сигнала. И че имало бомба, то всъщност няма, слава Богу. По него. Да, слава Богу, е така. И надявам се така да бъде до края. Не говоря само за времето на председателството на страната. Да, по принцип. Но какво казвате? Няма как толкова бързо да се стигне? Няма как и от един или два сигнала много трудно могат да се направят някакви генерални изводи за някаква световна конспирация, за нещо, което може да се случи. Но така или иначе, моя съвет е просто гражданите наистина трябва да бъдат много внимателни и бдителни, защото сигнала може да даде не само по телефона. Просто граждан, който види примерно изоставен багаж, нещо, което е редно да се прави в такива случаи. Общо зато се намираме в една обстановка и в ситуация, в която всеки сигнал, подаден по всекъв начин, нали, към органите на сигурност, би означавал и би имал съответно съдържание при положение, че е проверен както трябва и се реагира на време. Общо ви впечатление от начина, по който се подхожда към сигурността в момента, начина, по който бяха организирани около Народния театър и около НДК, ще се организира пропускателния режим. Аз сутринта, например, видях много полиция по Цариград, с Кушо се усещането е, че делонощно има хора, които дежурят, спират коли, да, много по-често от обичайното. Нормално е в такава ситуация. За нашата страна това е едно мероприятие от изключителен характер, едно събитие от изключителен характер. До сега не се е случило такова нещо, но предполагам, че подготвителната работа, преди да започне абсолютно всичко, е била на достатъчно ниво, високо ниво, така че всичко това, което предприемат полицията и службите сигурност в момента, мисля, че са адекватни мерки според ситуацията, не така каквато е. С надежда да бъдат предотвратени всякакви опити за каквото да било. Между прочим, няма 100% сигурност и никой не може да гарантира такова нещо. Знаете в Европа как се дадат нещата. Мен са ми питали, примерно в Брюксел така ли е, в Страсбург така ли е. Там общо взето става дума за една изработена система, за европейски чиновници, които като всички останали граждани си тръгват на работа сутринта. Но мерките за сигурност, може да си кажа, в някои отношения са много по-високи. Да. Разбира се, че нищо необичайно няма. Вашия коментар за убийството, което предшестваше
и откриването на председателството на Булевард България. Петър Христов, бизнесмена, който беше ликвидиран с по начин, по който се случваха онези неразкрити 180-те поръчкови убийства. Не са такива битови свади и инциденти. Какво ви направи впечатление в този конкретен случай? Малото мнение е, че става дума за поредно поръчково убийство. Мисля се, че става дума за икономически интереси, но момента може би е подбран все пак по някакъв начин. В общата суматоха, в мерките, в това напрежение, което се чувства включително и в полицията, в службите за сигурност по повод организация на такова мероприятие. Надявам се, много трудно, между прочим, се разкрият такива престъпления. Явно е, вие споменахте, че има доста такива неразкрита. Механизма е съвсем друг. Едно е битово престъпление, било убийство, включително да. Това, което се случи в Нови Искър. Друго е да се тръгне, да се разследва едно такова престъпление. Нови Искър не беше ли изумително или то си е така по принцип доказателство, че системите не сработват? И един от 8 години обявен за издирване човек, никой не го е издирвал и той ликвидира шестима. Никой не го е издирвал жало, на практика. За изводите след всичко, което се случи, са такива, което за мен принцип означава, че имат дълбоки проблеми в системата на МВР. Добре, включително и тия протести, които се случват. Да коментираме и протестите. Вие казвате протестите. Вчера така в близост до Народния театър видях точно място, където имаше полицейски протест, въпреки през деня срещата и опита на властта да укроти, да отложи най-малкото поне този протест. Имаше среща сутринта, беше съобщено, че 100 милиона, не знам точно как са ги сметнали, откъде ще ги извадят, откъде ще ги вземат, та да им ги дадат, но 100 милиона беше съобщено, че се дават за МВР допълнително. Протест все пак имаше. Това ли е по-достойния начин за служителите да не се съгласят веднага с отпуснатите пари или напротив имате критика към тях? Не, имам критика, според мен е непрофесионално отношението на синдикатите, защото малко преди това беше заявено, че ще получи такива пари. Но нещата не опират само до парите. Както каза и премиера, тези пари ще бъдат дадени, но ще потънат. И си известно. Щяха ли да бъдат дадени тия пари, ако не се откриваше официално европредседателството и всичко беше до билборда само сложен, свален? Въпреки, че той билборда е заради. Да. Но ако нямаше такъв официален тържествен момент в София, щяха ли да бъдат дадени пари? Точно тези пари, за които говорим в момента, може би не. Но протеста показва, че отношението между ръководството на МВР и служителите в МВР, проблема е много, много голям. Този проблем може да бъде решен само с дългосрочна стратегия за развитие на системата и с включително болезнен реформ. В тази система и зад протеста, включително моето мнение е такова, че се крият хора, които просто не бил да работят в системата на МВР. Това са хора, които за 20 години стаж в системата на МВР едва ли се разкрие престъпление, което повече от 100 лева. Каква е тази възвръщаемост за парите, които се дават по някакъв начин. Така че, общо взето, ни трябва да се седне на масата и да се решат генерално проблемите, които са свързани с системата. А накрая две думи за начина, по който се охраняват тези европейски политици, елита на Европа у нас. Има ли някаква специфика, която може да се обясни? Видях, че всеки си е с съответната охрана. Ние ли обезпечаваме тази охрана, НСО, или те си идват със своя охрана? Тия хора, които отварят вратите на задната седалка и са към 2 метра близо, чии служители са на нашата служба? Не само наши. Комплексно се решават подобни проблеми. Нашите служби работят в добра координация и взаимодействие с останалите. Убеден съм в това. Обичайни са тези мерки, които се вземат. Вярно за нас, гражданите на София, нали, ще ни бъде малко по-трудно, така ли, че трябва да свикнем, както сме свикнали с много неща, които се случват. Много ви благодаря, генерал Кирил Радев, бивш шеф на Национална служба борба с организираната престъпност, в коментар на тема сигурност, важна тема, и то не само в тези два дни, а и